И коста хора не ще ви покажа едно тесте в Figi Pro и може и да играя. Добре. Тестето се казва Dark Drag Pulse, доста е силно, и е по-бандиста. Имам 3 мастери, 2 вектор, 1 monkey board, 1 партнага, 1 Shadow Dragon. Така, виждате го. 1 лъстър, доста як. 2 Silver Claw, 1 Joker, 1 Black Wing Zephyr Felite, 3 Perform Pal Pendulum Sorcerer, 2 Armageddonite, 3 Perform Pal Second Donkey и 1 Rescue Rabbit, 2 Lizard Drow, 1 Eccentric и едно махче, 1 Turntooth, 2 Geturtle. Така, чакайте така. 2 Eastern Fusion, 1 Upstart Goblin, 3 Pendulum Rising, доста яка, да може да смятам много монстрите, нали, където не са пендум и да признавам пендум. Също 2 МСТ и 1 Дракфейсов. Траповете имам 1 Bottomless Trap, 1 Treacherous Trap. От екстра дека имам 2 Diminisher Powerful, Strong Dark Slayer, 1 Ignister Blasting, 1 Darker Venom, 1 Utopia, 1 Killing от Feral Imps, 1 Silent Monarch, 2 Castella, 2 Majestera, 1 Daigusto, 1 Dweller и 1 Cowboy и Refresher. От сайдека имам още на махци, още на MST, Soul Drain, 3 маски за брата и 3 Imperial Armor. Вау! Добра е. Може да ви покажа някой реплей, ако имам. Може само един. Само да видя да я лише як реплея. Но да е дълъг. За момент виждате ме как игра с Drag Pulse Figi Pro. Сами ще виждате. И той тук май Соренна, да, тук е, онзи се предава. Добре, хайде да играем мултиплеер. Игра Cancer Player. Европе няма никой. Уяси. Това е Type Single. Тук има някакъв. Тук. Това свободен. Хайде да играем. Кикнам. Пати педераси. Аре бе. Тук не намеря никой. Знаете какво ще става таблета за малко? Само да намеря някой с който да играя. Май намерих. Няма. Бати тъпото е. Аре играем, слабак.
Спирам да съм втори. Започва с 6 карти. Добре, имам в ръката 2 Pendulum Sorcerer, 1 Silver Cloud, 1 Armageddonite и 1 Kratos. Да видим какво ще му направя. Ти ще пия. Аз игра срещу противоложния дек. Не, игра срещу Елисуар. Фак. Това значи, че не спазва балниста. Елисуарите повечето са лимитът и бамът. Както и да е, ще опитам го бия. Елисуар е много гаден дек. Чайте, че ми падна и батерията. На 4%. Добре. Ще гледам, ти го вмешим дека. Айде сега, тега. Слагаме Pendulum Sorcerer в зоната. Чакайте, човече. Нещо мисля. И слагаме и Лизадра в зоната. Така. Мисля да... Чакайте, че още мисля. Мисля да направя само този ход и да приключа, защото нямам батерия на това. Че ще практикуваме как играем това. Така, аз вече съм. Чакайте Armageddonite. Това не е много лесно. Така. Ще си хвърля Blackwing Zephyros. Активирам ефекта. Си върнам Armageddonite в ръката. Клесаше контур. Вече дъждите са ми получили буст. Къде е късте? Активирам ефекта. Арадва. 2 секунда само. Е така. Двата решиме това. Нямам батерия. Също батерията в таблета. Сега ще нападна. И добре, хора, това беше всичко, защото няма как да играя. Нямам батерия. Иначе ще направя преди как съм го бил и после ще го снимам. Аре, чао.